Снимаме ли вече? В ефир след 3, 2, 1. Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с времето по телевизия RVN. Аз съм Павилонка Портокалкова и имам добри новини. И днес ще бъде също така времето ще остане топло за сезона с максимални температури между 11 и 16 градуса, а специално в Варна между 11 и 14. И в планините ще вали при тези температури предимно дъжд и ще духа умерен южен вятър, а който е решил да ходи по планинските курорти и там времето няма да е толкова лошо. А сега ще ви оставя с Ваня, която ви предава на живо отвън и ще ви светне за времето на Балканите. Здравейте! Времето на Балканите ще бъде облачно, с валежи и гръмотевици. Айде да ви прочета. Циклон! И той ще премине бързо през Балканите и ще засегне главно южните части на полуострова. По-интензивни ще бъдат валежите в Западна Европа. Но вие не губете надежда и продължавайте да се усмихвате. А сега нека се върнем на времето за България за следващите дни в среда. У нас през нощта и утре ще бъде облачно. Ще продължи да превалява. Но се очаква в събота в цялата страна валежите да спрат, а облачността да започне да се разкъсва и намалява първо Западна България. В неделя и понеделник ще бъде отново предимно слънчево, като преди обедните часове на места в низините ще бъде мъгливо. Температурите ще си останат без съществени промени, а още за времето у нас и в Европа може да научите във вечерната емисия. Цък. Благодаря ви, че бяхте с нас! Ето. Давай. Да не е много близо. В България. В неделя и понеделник ще бъде отново предимно слънчево, като преди обедните часове на места в низините е мъгливо. В вечерната емисия. Благодаря ви. Какво да кажа накрая тук? Че обичаш спагети.